Listen, guys, for us, for Botchet, it's so important to continue improve. За нас нещо да продължим да развиваме клуба и да продължим да развиваме клуба. По момент се намираме на четвърто място и ако може да направим така, че да подобрим това представяне. GPS показателите ни показват, че сме едни от най-добрите в страната, от гледна точка на традиционна подготовка. Разбира се, Thank you.